Благодарим и на вас, че бяхте с нас. Останете с програмата на BVR TV. До нови срещи! Това беше част от един човешки живот за днес. Останете с програмата на BVR TV. До нови срещи! Здравей, Жаси! Как си? Радвам се отново да те видя в рубриката Твореца в мен. Не сме го правили от повече от 7 години. Много има какво да споделим. Как Здравей, си? Меги! Ами, супер съм. Няма как да не си добре. Благодаря ти за поканата. Особено да се видиш с човек като тебе, приятел и колежки в BBR. Да, много ми е приятно. Бяха хубави години в BVR TV. Много неща се случиха. Сега за теб ти си NLP ментор и консултант по холистично здраве. Ако нещо пропускам, моля те добави след това. Преди правихме предавания. Ти имаше едно предаване, което се казваше Здраве и съзнание. Част от Също така човешки. Да. част от един човешки живот. Също така сме правили много workshoпове в Лондон за личностно развитие. Естествено, след периода на COVID много неща се промениха, света се промени, много бизнеси започнаха да се развиват повече онлайн, отколкото физически срещи. Как се разви твоя живот от тогава до сега и как се промени твоя бизнес, твоите услуги? Вау, не знам кога минаха тези 7 години, но наистина връщайки се назад във времето, наистина много вода изтече, както се казва, и много неща се промениха. Аз станах баба на прекрасни внучета, вече имам 5 внучета. Малко се отдадох на децата, т.е. повече като че ли някак се отдадох на семейството си, на рода на семейството. Но въпреки всичко се случваха различни неща. Станах партньора на една много добра компания, която за мен е начин на живот на Вердера. И там, правейки другите неща, и този бизнес се разви и имах много партньори и се получи. Аз съм ти споделила преди, че съм любител на мултилевел маркетинга, защото това е една прекрасна възможност да бъдеш с много хора, с един прекрасен екип. По време на COVID, когато целият свят се обърна, нали, то зависи от коя страна гледаме на нещата. Аз лично предпочитам живите контакти, но пък и онлайн много неща се развиха. Имахме повече време за семейството си, когато бяхме затворени, повече време на осъзнаване и други неща се случиха красиви. Повече време с семейството, повече време за креативност и други бизнеси се развиха, но истината е, че не знам, но според мен, може би не бях толкова много на показ, но никога не съм спирала да правя нещо, да творя, да, да развивам екипи и така. Съставих няколко онлайн обучения, вебинари и така. Нещата продължават. Нищо не е спряло. Онлайн вебинарите са под NLP менторшип или бизнес, защото ти развиваш няколко дейности. Може ли да кажеш малко по-точно за всяка една дейност и всъщност какви са услугите, които предлагаш? Да, защото контактите поспряха малко. Вече не правихме такива семинари или workshoпове, работилници, както преди. И повечето неща се случваха онлайн, с изключение, нали, на конференциите, които трябваше да ходим, и на различните екипни срещи, тимбилдинг, заради които се прибирах в България тогава.
Много неща се случваха от всякакво естество. Имахме и NLP, имахме и менторски, имахме екипни срещи, изкарахме а, също и чрез Вертера университет за консултант по здравословен начин на живот. Но това е, знаеш ли, всички тези, как да кажа, титли, някак си мен не ме... Не, не, че не са ми интересни, но интересното и това, което ме вдъхновява, е какво може да постигне човек, какво мога да взема аз, за да мога да давам повече. Нали? Колкото повече, толкова повече и професионално, и за любимите хора. Така че това е един път, който никога не е спирал. Не знам, времето ще покаже дали искам пак да бъда така на много голям показ или просто да бъда там, където е моят професионализъм и да бъда полезна там. Това е най-важното. В крайна сметка, наистина, каквото и да правиме, най-важното е да внасяме някакво качество в живота на другите. Нашите дейности, нашите услуги, всичко, което създаваме, да внася нещо градивно в живота на другите, без значение какъв е начина. Нали така? Абсолютно. Дали ще е по един или по друг начин, важното е да следваме сърцето си, мисията си и да по този начин да бъдем полезни и на хората, свързани с нас. Също големи промени станаха напоследък в твоя живот. Вие се върнахте в България. След повече от 30 години в Англия живот, вие се връщате, вие се връщате в България. Какво ви накара да се върнете в България за постоянно? Това е Как- едно завръщане. Да. И как се развиват, как се развива всичко за вас там? По-добре ли се чувствате? Защо точно сега решите да се връщате в България? Какво се случва? Точно сега решихме, защото сега се променя и нашия живот, децата пораснаха, естествено внучетата, ние може да ходим там и да се връщаме. Може би едно завръщане към себе си, към корена си. България винаги ми е липсвала. И когато се прибирах, всеки пореден път се чувствах тъжна и нещо ми дърпаше към България. Просто моята мисия тук и сега казва, че аз трябва да се върна. Имам работа. Имам работа в България. Работата, която беше от моя етап от живота, в Англия приключи за сега. Там е семейството ми, естествено не е приключила изцяло, но аз имам тук работа да свърша. Но няма значение ние където и да сме, носим себе си със себе си, където и да отидем по света. Искам да благодаря на абсолютно на всеки един, с който живота някак си ни е докоснал, сме се срещнали по един или по друг начин, защото тогава Англия ми даде абсолютно всичко, което аз търсих като търсач, да се развия, семейството, дом и абсолютно кариера, абсолютно всичко. Англия ми даде абсолютно всичко, от което моята душа се нуждаеше тогава. Нали? Моя прогрес, това, което аз имах като морални ценности. Но интересното е, че Англия никога не можа да ми даде това, което България ми дава и ме зарежда. Всеки иммигрант или човек, който е сътворил живота си навън, аз се прекланям пред него, защото те са много силни личности. За да се създадеш навън, ти трябва да си абсолютно устойчив, гъвкав човек, за да можеш да прогресираш в една друга нация, в една друга култура и да израснеш в сферата, в която си решил. Но същевременно абсолютна благодарност на българите, които са останали тук, защото сега Меги говори и цялата, просто настръхвам с огромната ми благодарност, че тези българи останаха и оцеляха и сътвориха като едни достойни българи тази причина, която накара не само мен, но и
много българи да се завърнат. Но, както казах, нали, ние сме си с мисията. Там, ти знаеш, ние работихме и с българи, правихме много семинари и на английски, и за българите. Така че това е било мисията ни, да излезем, може би да помагаме на българите навън, които са излезли. Или може би да се научим неща и да ги предадем, да ги донесем тук в родината. Емигранта плаща винаги много висока цена. Изпускат много евенти, много събития на роднините си, погребения, рождени дни. Но това е част от живота. Никой не разбира болката на един иммигрант, освен себеподобните му. Нали? Тези хора, които са... Защото само те си знаят каква цена са платили и колко път са извървяли, за да имат това, което имат. Много се радвам, че се пребрах. Тук се чувствам заредена. Много колеги, приятели ме питат как ще оцелееш там. България, това, което искам аз да споделя за България, е, че България е много красива. Има толкова енергийни места. Мястото, където и ние решихме да живеем, също е много енергийно, много красиво. В България има много красота и много душевна красота. Толкова много са израснали българите и нали, като култура, като енергия, като... Те знаят толкова много. Толкова много духовност. Невероятно е. Наистина всичко е много променено в България. И това ме радва. Да, има и други неща, винаги ги е имало, но такъв В е крайна живот. сметка, насякъде има проблеми, Да, насякъде има неуредици, нали? Но аз също съм забелязала, че в България има подобряване на стандарта на живот на да, хората. Условията са по-добри, отколкото преди години, когато ние заминахме. Нали? да, И сега сякаш има за какво да се върне човек. И нека да споменеме тук, че независимо какви дълбоки кризисни проблеми преживява България в момента, навсякъде ги има тези проблеми. С различен дизайн, но навсякъде ги има тези проблеми. Може би винаги изглежда така, че някъде в някоя друга държава е по-хубаво, но истината е, че навсякъде има проблеми. И както ти каза, човек където и да отиде, носи себе си. Щом носим себе си, ние имаме отговорността, където и да отидем, да бъдем сеячи на нещо полезно, да бъдем облагородители. Това е изключително важно да го имаме като идея. Разбира се, не всички иммигранти са едни и същи, не всички иммигранти са прогресиращи, нека да бъдем реалисти, но те са работници, те са здрави работници. Много, много се работи в чужбина, както и да го погледнем, и наистина се минават през много трудности. Има и страшно много иммигранти, много българи, които просперират невероятно. така И е. наистина допринасят а, За развитието. за развитието на обществото. Да, развитието на тяхното общество, хайде така да го И, кажем, на тяхния и на контингент. Англия, ние сме, нека да бъдем честни, ние дадохме на Англия това, което България не можа да вземе от нас, защото без значение коя работна сфера е един иммигрант, той дава своя труд, своя професионализъм, своите качества. Така че ние дадохме на Англия, да, тя ни даде, но и ние също дадохме на обществото това, което нали, всеки е дал. Трябва да Да. се дадем И като сега, пример. точно. И сега всеки, който се връща обратно, взима това качество. Всеки, който се е развивал, взима всичките тези качества, цялата тази наработка и я внася обратно Точно. в България. Те се връщат едни облагородени хора, едни еволюирали хора в някакви аспекти. И това качество, завръщайки се в България, го внасяме там. Каква е дейността, която в момента ти развиваш в България? Аз продължавам с вебинарите, с личните срещи, с воденето на екип, но сега съм партньор и в една друга компания, която дава
привежда ред в хаоса, в финансовия хаос на един човек. Когато ми предложиха това предложение, казах, о, не е моето нещо. А сега осъзнавам, че е точно моето нещо и с такава радост помагам на хората, нали, не само като в бизнеса, нали, като консултант, като коуч, като каквото и да е, защото в моя случай аз мога да си сложа шапката, нали, и ролята, защото в живота ни заемаме много роли. Когато имаш определен опит, ти можеш да бъдеш това, което клиента има нужда. Естествено, трябва и да приложиш експертизата, но това се съчетава прекрасно. Когато живеем в материален свят, на нас ни е нужно да имаме финансова грамотност и как да сложим ред в този хаос. Защото когато един човек е потънал до гуша, както се казва, в финансови проблеми, той няма как да спи, няма как да е спокоен, няма как да е здрав, няма как да си осигури здраве. Така че е много важно да разбираме и материалния свят. Преди години ти написа две книжки. Едната е част от един човешки живот. Аз я имам тук, още от тогава. И другата е Бъди успяващото аз съм. Всъщност забравих още една книга, която е Феята, която не можела да лети. Така ли се казваше? Беше семинарна такава история, просто за да... Да. Но и тя е много хубава книжка. И тя е много хубава книжка. Хайде сега да поговорим за част от един човешки живот първо и след това за Бъди успяващото аз съм. Как се роди част от един човешки живот и защо я написа изобщо? Какво те провокира да напишеш тази книжка? Да, част от един човешки живот е втората ми книга. Ами защото аз тогава пишех за един вестник в Англия. м, Биг Бен, мисля, че се казваше. Да, Толкова да. неща трябва да си спомня човек, като му се случват. Мгм. И бях посъбрала малко материал и си казаха ми, то може да излезе, нали, да ги събера тези неща и да издам една книга, която се получи. Всъщност, част от един човешки живот е една част, където всеки може да види себе си, четейки стихотворенията, защото те са написани с NLP. И същевременно една история, когато разкажеш една история, много хора, историята са много добър начин човек да види себе си в тази история. Аз искам да допълня, извинявай, че те Да? прекъсвам, защото попадам в момента на две изречения всъщност. Усещате ли, че понякога само с позитивно мислене не се постига желана промяна? Колкото да сме позитивни, колкото и знания да имаме или да медитираме над нещата, докато не се размърдаме, нищо няма да се случи. Точно така. Не се случват нещата. Ами, да, без действие няма никаква промяна и това трябва да е ясно на абсолютно всеки един от нас. Няма. Първо се появява, ако го видим в главата си, нали, има възможност да го видим в реалността, защото първо трябва видим да го видим в главата, да си го помислиме, нали? След това да го кажем, нали, какво възнамеряваме, да си поставим цели и след това да действаме и след това резултата няма как да видим каквото и да е в реалността. Иначе. Аз препоръчвам, който се интересува, да прегледа тази книжка. Аз ще поставя линкове след това под видеото. В нея се говори за гледни точки, за промяната, от която има нужда човек и за много други неща, включително съдържа и поезия, която е написана от гледна точка на осъзнаване. Когато го чете, човек може спокойно да препознае себе си някъде, със сигурност. Така че, ако някой иска да провери за какво става въпрос, ще поставя линкове. А другата Бъди успяващото аз съм. Ние сме правили workshoпове с теб.
на такава тема. Бъди Да, успяващото аз съм. Тогава аз бях в ролята на чигонг инструктор, а все още съм и чигонг да. инструктор. Моята част беше тази, а твоята беше като NLP ментор. И тогава тази книжка Бъди успяващото аз съм вече беше издадена. Знаеш ли, Меги, тази книга на мен ми навява много приятен спомен, защото бях на един семинар на Пол Макена. Пол Макена каза на семинара, ако ви оставаха 2 часа живот, какво искате да оставите си с себе си? Тая книжка е мъничка, тъничка, за 2 часа ще се прочете. Но какво искам аз да хората да знаят? Че аз съм да ние сме абсолютно всичко, което си поставям след тези аз съм. Никога не може да кажем аз не съм, защото не знаем какво ще ни донесе живота, съдбата, опита и така нататък. Ние можем да бъдем абсолютно всичко. Ама абсолютно всичко без буквално казано. Но аз съм, често зависи от нас, те от егото, това, което аз, нали, какво си поставяме ние след след това аз съм, какво си. Кои сме ние, откъде сме и какво съм аз. Когато човек си постави нещо за цел, той може да го постигне. Тази книжка, реално погледнато, нали, за съвсем начинаещи хора, но тогава не се говориха тези неща. В крайна сметка няма значение кой какво мисли, защото всеки гледа от неговата призма, според неговото ниво на осъзнаване. Въпросът е дали стойността, която е в този материал, достига до правилните хора и помага на правилните хора. За Това е всеки, единственото, което има значение. да, за всеки влак си има пътници. И тази книжка за един начинаещ в себеразвитието, в духовността би била много полезна. Как да започне себеразвитието си. Моля те да кажеш поне маничко за феята, която не можела да лети, защото там е, има една... Свързано е всъщност с една твоя лична история, в която ти побеждаваш диагноза на доктори, така да го кажем. Нали така? Това е само една от точно така, да. Но нека да акцентираме на това, защото мен лично много ме впечатли тогава, когато за първи път разбрах за тази книга и за тази история. Знаеш ли, това е просто книжка, която издадох само на английски тогава, за английските workshoпове, работилници, които правихме. Аз я разказвах също така на много от workshoповете, защото целта на тази книжка не е толкова моята лична история, колкото нали, примера как докторите понякога могат да грешат. И това не е една от моите диагнози, които са ми поставили, защото и докторите са хора, както се казва. Аз не отричам в никакъв случай докторите, но ако човек, пак се връщаме, че нашето съзнание е много мощно, много силно. И ако ние го видим в съзнанието си, ще го видим и в реалността, каквото и да е. И ние имаме силата да се самоликуваме, колкото и да се саморазболяваме и да се самоликуваме. Имаме тази сила и случва ли ми се след тази, нали, история, вече знаеки както правиш едно нещо, както правиш всички неща, излекувана от много неща. Не, че не съм имала нужда и от докторска помощ, но в последно време, слава Богу, нали, все по-рядко и по-рядко ми се налага, нали, да, да потърся докторска помощ. Но Тогава, тогава само да акцентираме върху това, че всъщност те са ти казали, че ти няма да можеш да вървиш. да. Нали така беше? Да, даже се бях парализирала за седмици и не можех наистина да вървя, но вярата е много силно нещо. Аз отказах да повярвам това, че ще се случи с мен, вярата, че ще си оправя, визуализирах и всъщност аз тогава прохождах
когато беше се случваше тази история, прохождах в себеразвитието и бях попаднала на една книжка "Метода на Силва", но аз всъщност започнах с една книга на Уейн Дайер. Той вече не е в физическото си тяло, но много съм научила от този ментор, от неговите лекции, от неговите книги. И тази книжка ме върна а, към себе си. И така, тя е преведена на български "Истинска магия", но аз, ако трябваше да я превеждам, бих превела "Истинско чудо". Защото наистина след тази книга ми се случиха чудеса. И естествено и след много други неща. Но аз отказах да повярвам. Съзнанието може всичко, хора. Абсолютно всичко. Но за да го видиш в реалността, ти трябва да вярваш. Искам все пак, нали, да подчертая, че твоята мисия, която е център на твоята работа през годините, е това да предадеш твоят личен опит, твоите лични победи, твоите лични падания и ставания. И понеже все пак съм присъствала на твои семинари, мога да кажа, че каквото и да правиш като програми и като взаимодействие с хората, които идват при теб, е, идва от едно много дълбоко място. От една дълбока емпатия, от една дълбока чувствителност. Не е просто някакво обучение, което си изкарала, или някакви сертификати, дипломи, които имаш там. Не е просто знание. То е преживяване, твой личен опит, откъдето ти изваждаш това, което е необходимо и го прилагаш на момента, където е необходимо. Това е изключително важно за хора, които предлагат такъв вид услуги, когато работят с хора за личностно израстване, NLP и така нататък. Психолози, в този ред на мисли. Моите семинари и дори и вебинари включително, те са ревливи, те са дъждовни, би да определила, но много красив дъжд, защото както казвам, окей, окей е да не си окей, защото това води до едно пробиване, до едно сътворяване на нещо ново и на изчистване. И както се казва, винаги се дъжд идва дъга и в душите не, нямаше да има тази дъга, ако не беше заради сълзите, заради осъзнаването, заради пускането. И понякога е болезнено да видиш истината лице в лице. Понякога истината не си харесва, но пък от истината и от от болката се раждат най-красивите неща. Дори живота сам по себе си, нали, идва чрез болката на майката, която ражда. Така че раждат се красиви неща. Стига човек да е отворен и да е готов, всичко е възможно. Нищо вече не може да ми очуди. Ако трябва да го опиша, нали, чудесата се случват, където логиката свършва. Ти логично не можеш да го обясниш. Това е което е. Но ето тук пак стигаме до вярата. Няма как човек да изпълни целите си, да получи желанията си, да му се случи чудо, ако той не вярва. Първо тръгваме с вярата, с знанието, че ти го искаш това нещо. Всичко това е много интересно и ние можем много дълго време да си говорим за тези неща. Но аз искам да завърша този разговор с моят емблематичен въпрос. Кой е Твореца в теб? Твореца в мен е Вселената, Бог. Твореца в мен е когато аз мога да бъда себе си. Твореца в мен е когато аз мога да се вдъхновя, защото вдъхновението, то идва от духа. То няма как да дойде при нас и да се вдъхновим, ако не идва от духа. Твореца си работи, ние дишаме, разговаряме. Твореца се изявява чрез мен, чрез теб, чрез хората, които ни гледат, чрез тях. Твореца е навсякъде. Ние просто
Просто трябва да го усетим и да го проявим и да не го спираме. И слушайте душата си, какво ви кара да се усмихвате. Жаси, много ти благодаря за този разговор. Както винаги ми беше много приятно. Благодаря Много ти благодаря. много за поканата, Меги, и както е и наслова на твоето предаване, Твореца в мен, никога не забравяйте Твореца във вас. Ако някой има нужда от мен, ще се радвам да бъда в помощ и съм само на един пръст разстояние, както обичам да казвам на всички, които ме познават, само на един пръст разстояние. В момент на решение. Свържете се с мен и ще видим. Благодаря ти.